сигурен, то е най-битно. Снимаш? Де си сърки? Най смисъл. Е, полиция. Све е то. Светло и зелено. Светло, това не е. Ти си пошали, ево, ти са леве страна, са десна страна. Не знаш нигде лево, где е десно. Jebi ga, брате. Više не знам и где си. Америка. И земля Америка. Limitar moga Pariza, Amerika cela. I metar, bro. Santim kvadrat. Sad ćemo malo isključimo kamericu.